Здравейте, поздравители на YouTube, аз съм Ники Лебеги и днес играе в... не знам никой. Забравя съм. Българекрафт. Тази кола няма да бъде изтребител. Дай ми горчицата нова. Ядете в новата кола? Защо ядете хот-дог в новата кола? Защото не ми се ядеше чизбургер. Веднага излезте преди да изчаквате нещо. Котето ми мое. Мисля, че говори на теб. Сега ми е в скута. Има много малко коти черно, ама сега няма го дигам, понеже се успокоил. Какво искаш от мен? Аз съм на 8. Не умрях. Аз съм по-голяма. Вън! Какво ти казах? Дрън. Честита Честите годишнина! Искаш ли да почакаме за друга маса? Няма значение къде седи. Важното е да е срещу теб, за да се взирам в прекрасните ти очи. Или в едно. И едно е достатъчно. Чакайте да се успокоя котото и ще бъде като успокоя. Идеално! Така YouTube върнах се и май го успокоих. Но как стана това? Стояхме си тук и си гледахме работата, когато внезапно влетя най-заклетият враг на Значи го направи. Бутна скоростния лост и колата потегли. Защо измислихме история, щом няма да я следваме? Няма значение. Татко ще откачи. Права е. Били, обявявам оранжев код. Отивам. Момент, какво е оранжев код? Ще се скрием в аршетина, докато пожарът отихне. Никой няма да бяга. Помогнете да оправя това или татко ще разбере, че съм блистала. И без това ще си признаеш, имаш сериозен проблем. Добре, но Котата ми се успокои. Мисля, че познаваме някой с достатъчно пари да ни помогне. И който би направил всичко за семейството. Това звучи като работа за Дундио! Само Били го прави сладко. На злодеите на Бук, Дундио е тук! Без униформа? Не знаем дали си ти. Хайя! Дундио атака! Да, той е. Ей! Най-накрая ви намерих! Елате насам, приближете се. Мина толкова време. Нали се видяхме сутринта, откакто са ме прегръщали. Много благодаря, че дойде, за да ни помогнеш. Дундио номер едно. Опс! Работа. Щом децата на Тандърмен имат проблеми... Така YouTube, чакайте. Окей. Сега, нека да направим нещо. Котката ми се ближи върху мен. Супер! Сега чуйте ми идеята. Пики. Нали се обещи да ти нищо да не нараням? Това котката ми е много добра. Тук ще се скрие, никой няма. Съжалявам, че е наранил чувствата ти, но знам, че те обича.
Добрата ми котка е добра. И се връщам, като отидем в някой як сервер. Тук съм. Успях да запиша думите врата и парти. Hej, patrz! Tak powinno być Това. otworzenie na mamę. Romantyczne. I mocno wyraźne dyspozycje. Gotowo. Pogadnij. Tu pisze obliczony. No styka. Jest to wybrany. Obliczony tutto. Lele, bibiti, sigeni. Czytaj si jeszcze. Аз съм нещо, сигурен съм, че беше тук. Явно съм го изпуснал. И доста се намачкал. Tutto отвиси да записваш. За годишнината и аз ти написах Опс, ей сега идвам. Виждате ли това? През останалите 3 минути ще пусна клипа и ще го продължим, като стане готов. Бай. Така YouTube, това е резултатът от това, от тази къща, която искам. Добре. Така YouTube. Добре. Това е къщата, която... Добре, тихо. Това е къщата, която исках да ми се получи. И това беше от този клип. Надявам сте се го харесали. И аз го направих за много по-малко време, отколкото чаках да го пусна клипът. Така че това беше от този клип. Надявам сте го харесали. Абонирайте се и качвам през една секунда нов клип. Така че давайте!